правим дигитализация на среден и голям бизнес, да си свържат различните системи, да излязат онлайн. И опитваме се да правим нашите продукти, нашата дългосрочна стратегия да се превърнем в продуктова компания. 8 години по-късно може да се похвалим с дългосрочни партньори и клиенти от Германия и Швейцария. Между 30 и 40 човека сега се движим като екип. Това, в което навлизаме напоследък, е автоматизация в облачните инфраструктури. В момент, в който видяхме, че може да покрием, нали, изискванията за такава програма, въобще не се колебахме. Причините са може би две. Главната е, че ние сме техничари, ние сме инженери. Движихме нещата вече 8 години успешно, усещаме, че започва да ни липсва бизнес бекграунд. Тоест ние сега вече сме предприемачи, ние трябва да се учим на бизнес. Това, което си мечтаем след 5 години, вече не просто да правим бизнес за пари. Искаме да сме геймченджер в дадена технологична сфера. Не гледаме какво е точно в момента модерно, а се опитваме да видим бъдещето какво би било и съответно да се развиваме там. Това пренос по посока на изкуствен интелект и машинното обучение е една такава посока. Нашата идея е не само като брой хора, естествено винаги наемаме постоянно, но ние искаме тези хора да бъдат изключително ефективни. Това наречено от най-хоризонтално скалиране, когато се добавяме нови хора, ние всъщност се концентрираме върху вертикалното скалиране, т.е. изграждането на хората, които имаме, да могат повече и да са по-добри.